Полагате ли всяка година огромен труд в градината, а накрая резултатите са просто добри, но не и впечатляващи? Мечтаете ли за домати, които се пукат от сок, и за краставици, които растат по-бързо, отколкото успявате да ги оберете? Ами, ако ви кажа, че ключът към отвояването на вашата реколта се крие в една единствена лъжица от нещо много специално, приложено точно сега, през март. Звучи невероятно, нали? Днес ще ви разкрия един стар, почти забравен градинарски секрет, който преобръща представата за торене. Не става дума за сложна химия или скъпи препарати. Става дума за събуждане на самата земя. Останете с мен до края, защото това, което ще научите, може да промени градината ви завинаги. А вие все още ли вярвате, че повече тор означава по-голяма реколта? Напишете в коментарите, преди да продължим. За да разберем силата на нашия мартенски секрет, първо трябва да погледнем под повърхността, буквално. Представете си почвата не като мъртва пръст, а като жив, дишащ организъм. Един огромен, шумен град, населен с милиарди невидими работници, бактерии, гъбички, червеи. През зимата този град е заспал, активността е намаляла до минимум. Но с първите по-топли слънчеви лъчи на март, животът започва да се пробужда. Точно в този момент, когато растенията също се събуждат от своя зимен сън, те са изключително гладни. Техните корени започват трескаво да търсят хранителни вещества, за да имат енергия за мощния старт на растежа. Традиционният подход е да им дадем бърза храна, разтворими химически торове. Но това е като да храним един атлет само с енергийни напитки. Да, дава бърз тласък, но в дългосрочен план изтощава организма и го прави зависим. Нашият подход е различен. Ние няма да храним растението. Ние ще нахраним милиардите работници в почвата, а те, от своя страна, ще осигурят на растенията перфектно балансирано меню през целия сезон. И така, каква е тази магическа съставка? Това черно злато, както го наричаше дядо ми. Говоря за висококачествен концентриран биохумус, или както е по-известен, тор от калифорнийски червей. Но почакайте, не бързайте да отписвате това като нещо познато. Не всеки биохумус е създаден еднакъв. Това, което търсим, е зрял, богат на хуминови и фулвинови киселини продукт. Тези киселини са диригентите на почвения оркестър. Те действат като транспортни агенти, които хващат заключените в почвата минерали и ги правят лесно достъпни за корените на растенията. Представете си, че вашата почва е пълна с съкровища – калий, фосфор, магнезий, но те са заключени в сандъци. Хуминовите киселини са ключовете, които отключват тези сандъци. Без тях растенията могат буквално да гладуват в изобилие. Ето защо една лъжица от правилния концентрат е по-ценна от цяла кофа обикновен оборски тор. Ние не добавяме просто храна, ние добавяме технологията, която прави цялата налична в почвата храна усвоима. Това е фундаменталната разлика между подхранване и възстановяване на почвеното плодородие. Нека сега поговорим защо точно март е идеалният момент за тази процедура. Както споменахме, почвата се събужда. Микроорганизмите, които са били в летаргия, започват да се размножават. Като им дадем концентрирана доза органична материя и полезни бактерии от биохумуса, ние им осигуряваме най-добрия възможен старт. Това е като да дадете гориво на състезателен автомобил точно преди старта на състезанието. Тази ранна намеса създава една верижна реакция. Повече микроорганизми означава по-добра структура на почвата. По-добрата структура означава по-добро задържане на влага и повече въздух за корените. Повече въздух и влага означава по-силни и здрави корени. А силните корени са основата на силното и продуктивно растение. Ако изчакате до май или юни, когато растенията вече са в активен растеж, вие ще сте изпуснали този златен прозорец. Тогава вече ще се налага да наваксвате, вместо да сте изградили солидна основа. Мартенската грижа е инвестиция, която се изплаща многократно през лятото и есента. Помнете, градинарството е маратон, а не спринт, а най-важната част от маратона е добрият старт. Сега нека развенчаем един популярен мит. Митът, че повече е по-добре. Когато става дума за химически торове, това може да бъде катастрофално. Предозирането води до изгаряне на корените, натрупване на соли в почвата
и дори замърсяване на подпочвените води. Това е една от най-честите грешки на начинаещите градинари. Но красотата на нашия метод с биохумус е, че е почти невъзможно да се сбърка. Тъй като това е жив, органичен продукт, той работи в хармония с природата, а не срещу нея. Дори да сложите малко повече, вие просто ще добавите повече органична материя и полезни микроорганизми, които почвата ще приеме с благодарност. Няма риск от изгаряне. Няма риск от натрупване на вредни вещества. Това дава едно невероятно спокойствие, особено за хората, които тепърва навлизат в света на градинарството. Вие работите с система, която има вградени механизми за саморегулация. Вместо да се притеснявате за точни грамове и милилитри, вие се фокусирате върху основния принцип – да върнете живота в почвата. Това е истинското умно градинарство – да използваш силата на природата, вместо да се бориш с нея. Приготвянето на нашия еликсир е изключително лесно и отнема буквално 2 минути. Ще ви трябва една кофа с 10 литра вода. Важно е водата да е престояла поне 24 часа, за да се изпари хлорът от нея, тъй като той може да убие част от ценните микроорганизми. Най-добре е да използвате дъждовна или изворна вода, ако имате достъп до такава. В тази вода добавяте само една супена лъжица с връх от концентрирания, сух биохумус. Да, правилно чухте, само една лъжица. Разбърквате добре, докато сместа стане хомогенна и придобие цвета на силен черен чай. След това оставяте тази смес да престои поне 2-3 часа, а най-добре за цяла нощ. През това време спящите микроорганизми от биохумуса ще се събудят и ще започнат активно да се размножават във водата. Това, което получавате, не е просто разтвор, а жив компостен чай, пълен с милиарди полезни помощници, готови да се заемат за работа във вашата градина. Тази простота е в основата на метода, без сложни рецепти, без мерене и тегляне, просто вода и една лъжица живот. След като нашият жив еликсир е готов, идва време за приложение. Най-ефективният начин е директното поливане в основата на растенията. За младите дръвчета, храсти като малини или касис, както и за лехите, които подготвяте за засаждане на зеленчуци, правилото е просто. Полейте обилно около корена или по цялата повърхност на лехата. Целта е разтворът да попие дълбоко в почвата, там където корените ще го търсят. За една стандартна леха от 10 квадратни метра ще са ви нужни около 2-3 такива кофи. За едно младо овощно дръвче една кофа е напълно достатъчна. Не се притеснявайте да намокрите и стъблата или листата. Разтворът е напълно безвреден и дори има лек предпазващ ефект срещу някои гъбични заболявания. Това първо мартенско поливане е като събуждащ душ за цялата градина. То дава ясен сигнал на почвената екосистема, че е време за работа. Температурите на почвата през март обикновено са все още ниски, но това не е проблем за микроорганизмите от биохумуса, които са адаптирани да работят и при по-хладни условия, за разлика от много други. А какво да правим с разсадите, които отглеждаме вкъщи на топло? Те също могат да се възползват от силата на този еликсир, но с малко по-различен подход. За младите и нежни коренчета на домати, чушки и краставици, които растат в малки саксийки, можем да използваме малко по-разреден разтвор. Например, една супена лъжица на 15 или дори 20 литра вода. С тази смес поливайте разсадите веднъж на всеки 10 до 14 дни. Резултатът ще ви изуми. Растенията ще развият много по-мощна и гъста коренова система. Ще бъдат по-устойчиви на стреса при пресаждането навън. Ще имат по-тъмнозелени и здрави листа. Това е така, защото биохумусът съдържа и естествени растежни стимулатори, които насърчават клетъчното делене именно в корените. Когато дойде време да засадите тези разсади в градината, те вече ще имат огромен начален аванс пред тези, които не са получили тази грижа. Представете си разликата между спортист, който е тренирал месеци наред за състезание, и такъв, който започва да тренира седмица преди него. Резултатът е предвидим, нали? Един от най-впечатляващите ефекти от редовното използване на биохумус е видимата промяна в структурата на самата почва. Ако вашата градина е с тежка, глинеста почва,
която се напуква през лятото и задържа твърде много вода през пролета, ще забележите как с времето тя става по-рохкава и дишаща. Микроорганизмите и червеите създават малки каналчета и агрегати, които подобряват дренажа и аерацията. Хуминовите киселини слепват малките глинести частици в по-големи структури, правейки почвата по-лесна за обработка. Ако пък проблемът ви е песъчлива почва, която не задържа нито вода, нито хранителни вещества, биохумусът ще действа като гъба. Той ще увеличи капацитета на почвата да задържа влага, което означава, че ще трябва да поливате по-рядко. Това е особено ценно в горещите летни месеци. На практика вие не просто турите, а лекувате и подобрявате основния си актив – земята. Това е дългосрочна инвестиция, която прави градината ви все по-плодородна и по-лесна за поддръжка с всяка изминала година. Нека се спрем и на въпроса за разходите. Много хора си мислят, че органичното градинарство е скъпо. И да, ако купувате десетки видове бутилирани биоторове, може и да е така. Но нашият метод с една лъжица е изключително икономичен. 1 килограм качествен, сух и концентриран биохумус може да ви стигне за цял сезон за една средно голяма градина. Като се има предвид, че от него можете да направите стотици литри жив, течен тор, цената на литър става буквално стотинки. Сравнете това с цената на 1 литър течен химически тор от магазина. Разликата е огромна. А ако добавим и дългосрочните ползи за здравето на почвата, които спестяват пари от бъдещи проблеми, сметката става още по-ясна. Освен това, съществува и възможността да си произвеждате собствен биохумус у дома, дори и в апартамент, с помощта на компостер с калифорнийски червеи. Това превръща вашите кухненски отпадъци в най-ценния ресурс за градината и затваря цикъла. Това е истинска самодостатъчност и устойчивост в действие. Сега ще ви разкрия още един малък трик, който увеличава ефекта от нашия еликсир. Преди да полеете лехите с разтвора от биохумус, разпръснете тънък слой дървесна пепел по повърхността. Но бъдете внимателни. Наистина тънък слой, все едно солите салата. Дървесната пепел е фантастичен източник на калий и фосфор в лесно усвоима форма, както и на множество микроелементи. Калият е изключително важен за формирането на плодове и за устойчивостта на растенията към болести и засушаване. Когато полеете отгоре с нашия жив разтвор, микроорганизмите веднага ще се заемат да преработят и тези минерали, като ги направят още по-достъпни за растенията. Получава се един вид синергичен ефект. Пепелта осигурява суровините, а разтворът с биохумус осигурява работниците и технологията за тяхната преработка. Тази комбинация е особено полезна за култури като домати, чушки, картофи и овощни дръвчета, които имат високи изисквания към калия. Това е класически пример как два прости и достъпни компонента могат да работят заедно, за да постигнат резултат, по-голям от сбора на техните части. Влиянието на този мартенски старт се усеща през целия жизнен цикъл на растението. Едно растение, което е получило силен начален тласък и е развило здрава коренова система, е много по-устойчиво на стресови фактори по-късно през сезона. Например, при внезапно застудяване през април или май, то ще се възстанови много по-бързо. По време на летните жеги, мощните му корени ще могат да черпят вода от по-дълбоките слоеве на почвата, което го прави по-издръжливо на засушаване. Също така, едно добре хранено растение има по-силен имунитет. Точно както при хората, доброто хранене е най-добрата превенция срещу болести. Растенията, отглеждани в жива, здрава почва, са много по-малко податливи на атаки от вредители и гъбични заболявания като мана. Това означава, че ще ви се налага да използвате много по-малко или дори никакви препарати за растителна защита. Вие не просто отглеждате по-голяма реколта, вие отглеждате по-здрава и по-чиста храна за вас и вашето семейство. Нека поговорим конкретно за някои от най-обичаните култури. За доматите, например, този ранен старт е от критично значение. Приложението на биохумус през март в почвата, където ще ги засадите, гарантира, че те ще попаднат в богата на живот среда. Това стимулира образуването на повече цветни пъпки и подобрява завръзването на плодовете. Резултатът е повече и по-едри домати на всяко растение.
За краставиците, които са известни с бързия си растеж и големите си изисквания към хранителни вещества, постоянният достъп до храна, осигурен от микроорганизмите, е ключов. Ще забележите, че растенията са по-жизнени и дават плодове за по-дълъг период от време. При овощните дръвчета мартенското подхранване съвпада с периода на набъбване на пъпките. Осигурявайки им лесно достъпна храна в този момент, вие подпомагате не само цъфтежа, но и качеството на бъдещите плодове. Те стават по-сладки, по-ароматни и се съхраняват по-дълго, защото са получили пълен набор от микро- и макроелементи. Често ме питат, мога ли да използвам този метод, ако вече съм сложил оборски тор през есента? Отговорът е не просто да, а задължително да. Оборският тор е прекрасен източник на органична материя, но той се разгражда бавно. Той е като голям склад с храна. Нашият разтвор от биохумус, от друга страна, е екипът от работници, които ще отключат този склад и ще започнат да разнасят храната до растенията. Прилагайки течния биохумус през пролета върху почва, обогатена с оборски тор през есента, вие драстично ускорявате процеса на минерализация. Вие превръщате бавнодействащия тор в бързо достъпна храна точно тогава, когато растенията се нуждаят най-много от нея. Двете практики не си противоречат, а се допълват перфектно. Есенното торене с оборски тор изгражда дългосрочния запас на почвата, а пролетното събуждане с биохумус активира този запас и дава мощен тласък на новия сезон. Това е двустепенна стратегия за изграждане на устойчиво почвено плодородие. Един страничен, но много приятен ефект от подобряването на почвения живот е завръщането на полезни насекоми и животни във вашата градина. Земните червеи, които са най-добрите орачи и аератори, обожават богатата на органична материя среда, която създавате. Ще забележите, че броят им се увеличава значително. Това е сигурен знак, че почвата ви е здрава. По-здравата почва означава по-здрави растения, които привличат повече опрашители като пчели и пеперуди. Създава се една цялостна, балансирана екосистема. Вместо да бъде стерилно поле, вашата градина се превръща в жив оазис. Това е нещо, което химическите торове никога не могат да постигнат. Те, напротив, често увреждат полезните организми и нарушават този крехък баланс. Избирайки органичния подход, вие не просто отглеждате храна, вие допринасяте за биоразнообразието и създавате по-здравословна среда около дома си. Усещането да работиш в такава жива и вибрираща градина е несравнимо удовлетворение. Има ли разлика между сух и течен биохумус, който се продава в магазините? Да, и тя е съществена. Готовите течни екстракти често са пастьоризирани или стабилизирани с консерванти, за да имат по-дълъг срок на годност. Това означава, че голяма част от живите микроорганизми в тях са унищожени. Те все още съдържат ценни хуминови киселини и хранителни вещества, но им липсва най-важният компонент – живата микрофлора. Когато си приготвяте компостен чай сами от сух, качествен биохумус, вие на практика клонирате милиарди живи бактерии и гъбички. Вие създавате свеж, жизнен продукт, който е много по-мощен от всеки бутилиран еквивалент. Затова винаги препоръчвам да се използва суха ронлива форма на биохумус за приготвянето на разтвора. Това ви дава пълен контрол върху качеството и гарантира, че внасяте в почвата си максимално количество живот. Цената също е много по-изгодна. Мислете за това като за разликата между прясно изцеден сок и сок от кутия. Този метод е особено ценен за градинари, които използват повдигнати лехи или отглеждат растения в контейнери. Почвата в тези ограничени пространства се изтощава много по-бързо. Хранителните вещества се измиват с поливките, а органичната материя се разгражда. Всяка пролет е абсолютно задължително да се възстанови животът в тази почва. Едно обилно поливане с разтвор от биохумус през март е най-бързият и ефективен начин да презаредите вашите повдигнати лехи. Той не само ще добави хранителни вещества, но и ще възстанови микробиологичния баланс, който е бил нарушен. За големи саксии и контейнери, където отглеждате домати, чушки или билки на балкона, този подход е просто незаменим. Той гарантира, че вашите растения няма да страдат от недостиг на хранителни елементи в ограниченото пространство на саксията. С редовни подхранвания с компостен чай
Можете да постигнете изненадващо добри резултати дори и на най-малкия градски балкон. Важно е да разберем, че това не е еднократно чудо. Мартенското приложение е най-важната стъпка, която дава тон на целия сезон. Но за най-добри резултати тази практика може да се повтаря. Препоръчително е да се прави такова подхранващо поливане веднъж месечно, например в средата на април, май и юни. Това поддържа висока популацията на полезни микроорганизми и осигурява постоянно снабдяване с хранителни вещества за растенията в периода на най-интензивен растеж и плододаване. Представете си го като редовно внасяне на подкрепления за вашата почвена армия. Всяка нова доза компостен чай носи свежи сили и енергия. Това е особено важно след обилни дъждове, които могат да отмият част от хранителните вещества от горния почвен слой. С няколко такива подхранвания през сезона, вие си гарантирате, че вашите растения никога няма да изпитат глад. Резултатите ще бъдат видими. По-малко пожълтели листа, по-интензивен растеж и непрекъснато образуване на плодове. Един от скритите бонуси на този метод е подобряването на вкусовите качества на продукцията. Растенията, отглеждани в жива почва, имат достъп до пълен спектър от микроелементи – бор, цинк, манган, желязо и много други. Тези елементи, макар и нужни в малки количества, играят ключова роля в синтеза на захари, витамини и ароматни съединения. Химическите торове обикновено доставят само трите основни елемента – азот, фосфор и калий. Това води до бърз, но често празен растеж. Плодовете и зеленчуците стават големи, но са воднисти и безвкусни. Сигурен съм, че всеки е усещал разликата между домат от магазина и истински, отгледан в домашна градина. Тази разлика се дължи именно на богатото и балансирано хранене, което живата почва осигурява. С нашия метод вие не просто увеличавате количеството, но и драстично подобрявате качеството и вкуса на вашата реколта. Това е наградата за грижата към земята. Тя ви се отблагодарява с най-вкусната и полезна храна. Нека обобщим визуално разликата. Представете си две съседни градини. В едната градинарят използва традиционния подход, прекопава дълбоко през пролета и разхвърля шепи изкуствен тор. Растенията тръгват бързо, но почвата под тях е сбита и безжизнена. При първата суша листата клюмват, появяват се листни въшки, после мана. Градинарят започва да пръска с препарати, реколтата е средна. В съседната градина, нашата градина, през март, почвата е полята с жив еликсир. Тя е покрита с мулч, който пази влагата. Растенията се развиват може би една идея по-бавно в началото, но са здрави, с тъмно-зелени листа. Корените им растат в рохкава, дишаща почва, пълна с червей. През лятото те понасят жегата много по-леко. Болестите и вредителите почти не ги закачат, защото растенията са силни. А реколтата? Тя е изобилна. Плодовете са ароматни и сладки. Първият градинар работи здраво през целия сезон, борейки се с проблеми. Вторият е работил умно в началото и сега се наслаждава на плодовете на своя труд. Кой градинар искате да бъдете вие? Възможно ли е да се прекали с добрите неща? Както вече споменахме, с биохумуса е почти невъзможно да навредите. Но все пак има една малка подробност, която е добре да се знае. В началните етапи на развитие, особено при разсадите, твърде концентриран разтвор може да доведе до прекалено буен растеж на листна маса за сметка на цветовете. Растението получава толкова много азот в лесно усвоима форма, че решава да инвестира всичката си енергия в листа и стъбла. Затова е важно да спазваме пропорцията. Една супена лъжица на 10 литра вода за градината и дори по-разреден разтвор за младите разсади. Нашата цел не е да форсираме неестествен растеж, а да създадем балансирана и устойчива среда. Природата не обича крайностите. Умният градинар се стреми да подпомага естествените процеси, а не да ги доминира. Умереността и постоянството са много по-ефективни от резките и агресивни намеси. Тази философия важи за всичко в градината, включително и за подхранването. Давайте на почвата това, от което се нуждае, и тя ще се погрижи за всичко останало. И накрая един последен, но много важен съвет, който ще запечата успеха на вашата мартенска операция.
След като сте полели с нашия жив разтвор, покрийте почвата с тънък слой мулч. Това може да бъде слама, окосена трева, дървени стърготини или дори картон. Мулчът действа като защитно одеяло за почвата. Първо, той предпазва току-що внесените от вас микроорганизми от силното слънце и вятъра. Второ, той запазва влагата в почвата, което е от решаващо значение за тяхната активност. Трето, докато бавно се разгражда, самият мулч се превръща в храна за почвените обитатели, като по този начин ги подхранва през целия сезон. Комбинацията от събуждащо поливане с биохумус и последващо мулчиране е може би най-мощната стратегия за изграждане на плодородна почва с минимални усилия. Вие създавате перфектните условия за живот на вашите малки помощници и те ви се отблагодаряват стократно. Това е завършеният цикъл на умното градинарство. Да работиш по-малко, но да постигаш повече, като просто следваш логиката на природата. И така, приятели, видяхте ли колко е просто? Тайната на двойната реколта не се крие в тежкия труд или в скъпите препарати. Тя се крие в една лъжица живот, подадена на земята в правилния момент. През март, когато всичко се събужда, ние не просто турим. Ние дирижираме един невероятен оркестър от милиарди микроскопични музиканти, които ще свирят симфонията на изобилието през целия сезон. Запомнете основния принцип. Не хранете растението, хранете почвата. Здравата почва ще отгледа здрави растения, които ще ви дарят със здрава и вкусна храна. Този прост мартенски ритуал ще ви спести време, усилия и пари и ще превърне градинарството от тежка работа в истинско удоволствие и сътрудничество с природата. Надявам се, че този съвет ви е бил полезен. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Ако видеото ви е харесало, ударете един палец нагоре и се абонирайте за канала, за да не изпускате още такива изпитани градинарски тайни. А сега искам да ви попитам, какви са вашите специални трикове за подготовка на градината през пролета? Споделете ги в коментарите отдолу. Нека всички да научим нещо ново. До скоро!